list, I guess, of Kuchumi. Тъй, тук е с потенциометъра, съм го засилил да показва на аута. Не, че към го намога. Може ще го засила, за да ми дава постоянно на изхода. Значи плюс това на РСС на отсам беше, на второто е маст. Показва 3,20 волта. Така, на аута в този момент, какво ни показва, това означава, че имаме минус на аута, нали така? А обаче като мера между минуса и аута, като размена, имаме малко плюс. Малко. 0,9-0,8. Плюс. Какви са тези неща? Никой не знае, но по принцип сензора работи.